пожара край Куклен вече е овладян. Петър Низамов Перът е освободен от ареста. В Асеновград започнаха честванията по случай Съединението на България. Добър вечер! Вие гледате информационната емисия на телевизия TV Sat Home днес, 5 септември. Добър вечер и от мен. Големият пожар, който избухна в неделя вечерта край Куклен, вече овладян, съобщават от съседната община. Вижте подробности. Множество доброволци и огнеборци са участвали в спасяването на гората над Куклен. Огънят е пламнал в близост до манастира Свети Козма и Дамян в неделя вечерта около 23 часа. Мобилизирани били 7 пожарни автомобила, както и доброволци. Пожарът бе обхванал част от иглолистната гора и тревните площи. Гасенето на пожара се включиха и жители на Куклен, Брестник и Гълъбово, както и кмета на община Куклен Мария Белчева и заместникът й Христо Божинов. В ръчното гасене участваха още горски служители и жандармерия. Благодарни сме за бързата намеса на пожарникарите, за помощта на гражданите, горските служители и жандармерията, защото пожарът беше трудно достъпна местност, а силният вятър го разпространяваше на нови места, заяви кметът Мария Белчева. Пожарът е застрашил и къщите в близкото село Брестник, но е овладян на време. Искането на защитника на Петър Низамов в Перата за изменение на взетата му мярка за неотклонение от задържане под стража в полека такава е уважено. Гаранцията, която трябва да заплати той, е в размер на 2000 лева. Решението е на районен съд Асеновград. След като прокуратурата обжалва, днес окончателното решение Перата да бъде освободен бе потвърдено. Вижте какво сподели веднага след освобождаването му от ареста. Ами да, успяхме да се приборим. Мисля, че те не искаха да ме пускат, но успяхме с едни процесуални хватки да се освободим от това нещо, защото заповедта за бъда задържан беше максимално да. Тоест, поне още една година ще бъда задържан за обвинение, което е не само, че е смешно и не е вярно, защото се крепи на показания на двама човека, които работят за една медия, с която аз имам личен конфликт и които заплашваха една жена, която аз си бях правил, бях и оказал помощ с адвокати да и връщаме децата. Те бяха направили едни... Бяха направили един репортаж за нея, после обявиха, че всичко е наред, че са и върнали децата. Абсолютно, абсолютно лично, и от това се възползва и господин Валери Симеонов, който стои за това дело, който притискаше съдиите и прокурорите, за да ме държат. Какво мислят хората по това обвинение? Ами смятам, че всеки... Имаше голяма защита, поне това, което видяхме в Фейсбук. Ами смятам, че всеки нормален човек би застанал на моя страна, защото вижда, че аз го правя от сърце и душа и няма за какво иначе да си хвана колата и да дойда на 300 км от Бургас да оправим проблемите в Асеновград. Все пак аз имам жена, дете, но все пак за мен българщината е също важна, затова трябва да живеем в едно чисто и свято отечество и да е много важно какво ще завещаем на децата си. Защото ако един ден децата ни кажат, че ние сме били бокуци, аз не виждам какъв е смисъла да сме живяли. Затова го правя и искам също да се разгранича от много хора, които се правят на патриоти, а пък всъщност не са такива патриоти, когато стане въпрос за пари, когато стане въпрос за влияние и те просто искат да използват тази трибуна, тази популизъм, за да трупат точки по този начин за избори, за партии и така нататък. Аз го правя само за от душа и от сърце. Така че аз на последно място искам да кажа, че въпреки двата месеца, които прекарах в ареста, аз съм млад човек, в Бургас живея, пропуснах морето, пропуснах много важни неща, имам 3 годишно дете, пропуснах 3 години, третия рожден ден на моето дете. Въпреки това аз не съм се оплашил и продължавам да вървя по същия път. Затова ще продължавам да подкрепям българите навсякъде, на всяка точка на България, по какъвто и да е начин. За момента в Асеновград виждам, че се наслои едно ненужно, прекалено голямо напрежение, защото това е един град с много смесено население. Тук има много турци, помаци, много цигани и българи. Тези хора живеят на едно място, затова искам това напрежение да бъде туширано един път за винаги, за да могат хората да продължат нормалния си начин на живот. И тази политика, която беше обърната в момента, хората, някои партии да трупат точки от тези проблеми, трябва да бъде прекратено. Незабавно,
Затова смятам, че ще направим някои неща, които ще останат достояние на много хора, които са в тази насока. С поднасене на цветя в знак на признателност пред паметната плоча на Пере Тошев и слово на доцент Симеон Кацаров, преподавател по история в Пловдивския университет Паисий Хилендарски, започнаха празниците по случай с 6 септември. Двудневната програма, организирана от община Асеновград по случай 6 септември, 132 годишнината от Съединението на Княжество България и Източна Румелия, започна със слово, произнесено от доцент Симеон Кацаров, преподавател по история в Пловдивския университет Паисий Хилендарски, пред паметната плоча на Пере Тошев в града. Пере Тошев ще участва и в сръбско-българската война. Ще се включи в революционното движение. Скъпи сънародници, той е човекът, който ще вкарва здравият разум в македонското движение. Много пъти той ще убеждава македонските харами да не бързат, да не спрат кръвопролитията, да разчитат на просветното дело. Не случайно той много дълго време е бил и учител. И това, колеги, прощавайте, сеновградчани, изключително важно място и значение за неговото оформяне като революционер. В тази посока има съединението и съответно организацията на съединението. Той вижда, че не чрез кръв, а чрез подготовка и всенародна подкрепа всъщност може да се осъществи съединение. Съответно, накрая искам да ви кажа нещо много важно, което няколко пъти го споменах. Съединението на Княжество България го организираме сами. Съединението го осъществяваме сами. Съединението го защитаваме сами. Тоест, ние показваме, че имаме място в европейската история. И показваме нещо много важно. Че може да го направим, ако имаме всъщност цяло обединение на цялото общество. На честването присъстваха военни от Асеновградското военно подразделение, общественици и асеновградчани. Пред паметната плоча на Пере Тошев бяха поднесени венци и цветя в знак на признателност към всички, които са загинали за съединението на България. Перу! Мирро! За среща по фронта! За по чест! Утре на 6 септември от 11.30 часа на площад академик Николай Хайтов празничната програма ще продължи с концерт на оркестър Млади тракийци с солисти Ваня Вълкова, Лилия Станчева и Димитър Желясков. Концертът от турнето One Love, което ще се проведе на 6 септември утре от 19 часа в зала Полудрума в Пловдив, е подарък за празника на града и честването на съединението. Изпълнителите, които участват в One Love Tour, са българите Криско, Гери Никол, Абсурд и македонците Сладкаристика, Тони Зен, Диджей Гоце. Организаторите на концерта обърнаха специално внимание на факта, че зала Колодрума в Пловдив ще бъде с вместимост от 5000 места, без секторите за сцената и зрители ще бъдат допускани до запълване на този капацитет. Затова е необходимо желаещите да посетят концерта да бъдат на място в 18.45, когато залата ще бъде отворена. Всички предварително закупени билети, които са били в продажба преди да се вземе решение концерта да бъде безплатен, ще важат за осигуряването на гарантиран достъп. Парите за билети от 15 и 19,99 лева ще бъдат възстановявани на входа от организаторите на турнето, срещу предоставяне на закупения билет, както и касовата бележка, прилежаща към него. Лица под 18 години ще бъдат допускани само с придружител и подписана декларация за съгласие. 15-дневен срок, считано от следващото публикуване на обявлението, кандидатите следва да подадат заявление за участие, да попълнят анкетна карта и представят необходимите документи. Физическата им годност ще бъде изследвана в спортен комплекс Раковски в София, след което те ще минат психологическо изследване, тест за интелигентност, личностни въпросници и психодиагностично интервю, след което издържалите ще минат заключително интервю. Елеонора Стоянова е новия директор на детска градина Мир в града.
Как ще посрещне новия директор възпитаниците на детското заведение на 15 септември, вижте. Новият директор на детска градина Мир Елеонора Стоянова разказа за трескавата подготовка, която екипи в детското заведение, която са включени всички служители, за да могат скоро, спокойни и щастливи малките възпитаници да прекрачат прага на своята детска градина. Всички служители и целият педагогически екип на детската градина работят усърдно, почистват двора, вътре занималните, образователната среда е модерна, подкрепеща и очакваме с нетърпение и любов децата, които ще посрещнем на 15 септември. Тази учебна година детска градина Мир ще посрещне и 176 деца, разпределени в 6 възрастови групи. Ще предложим и безплатно обучение за всички деца по английски език, с цел привличане на деца за следващата учебна година. Директорът сподели още, че програмата на 15 септември включва изпълнение на цигулка. Музикалната приказка, която ще наблюдава децата, ще бъде представена от пловдивска цигуларка. А за най-малките дечица, които за първи път ще прекрачат прага на детското заведение, ще бъде приготвена традиционната питка с мед. Район Западен в Пловдив обявиха виртуален конкурс за най-добра снимка на тема «Велосипедът. 200 години история, традиция и съвремие». Конкурсът се провежда под егидата на кмета на район Западен в Пловдив Димитър Колев и е част от годишната кампания за устойчива градска мобилност – Европейска седмица на мобилността 2017 година. Конкурса могат да участват всички граждани, като единствено ограничение е да не са служители на общината и техни близки родственици. Всеки участник може да се представи само с една снимка, която трябва да е свързана с темата «Велосипедът. 200 години история, традиция и съвремие». Изключително важно е тя да е авторска и да не е публикувана никъде досега. Снимки, които са копирани от интернет или други източници, ще бъдат отхвърлени като нередовни и не могат да участват в конкурса. Специална комисия ще разгледа всички снимки и ще определи трите най-добри. Победителят ще получи голямата награда – велосипед. Неговите подгласници също ще спечелят награди, свързани с различни видове спорт. Димитър Илиев, новият треньор на мъжкия от отбор по футбол на Асеновец, който бе назначен в четвъртък от ръководството на футболния клуб, вече реализира първата си победа през изминалата събота срещу отбора на Верея. Какво положение поема Асеновец и какви са целите на треньора, вижте. Димитър Илиев разказа за това как е свързал живота си с футбола и защо е взел решение отново да застане начело на клуба. Аз съм тук от малък, от школата на Асеновец съм, в смисъл тук ми е минал целият живот, както се казва, макар и да не съм на преклонна възраст. Но като цяло съм юноша на клуба. И след това, нали, почнах да се занимавам с треньорство през 2010-та. През 2011-та бях също треньор на мъжки отбор до 2014-та. Тогава изградихме един наистина боеспособен тим, с който всички се съобразяваха. И по-нататък така реших да прекратя за малко кариерата като треньор на мъжки отбор. Занимавах се с юноши деца по-скоро. В момента така ситуацията е малко трудна. Нали, през лятото се изгради един млад отбор, на който треньор беше Митко Сираков. И наистина млади момчета, които още нямат опит. Аз наистина така като цяло си бях дал също мнение на ръководството, че той в момента е точният човек за тях, понеже той ги е събирал, водил се подготовка, но нали, така те решиха да има някаква промяна. Много млади момчета. Аз сякаш се едно тренирам отбори юноши старша възраст. И от 17, 18, 19 годишни момчета, като има и 2-3 момчета, които са по на 27-8 години. Дори имаме едно дете, мога да кажа, на 15 години, което влиза, вече има 3 мача като титуляр, мисля. Сега в събота влезе също, игра 30 минути. Не си на голям талант, но просто им липсва опит и самочувствие. В събота момчетата на Асеновград играха срещу отбора на Верея и победиха с 3-0. Следващият матч на Асеновец е в събота от 17 часа на стадион Шипка срещу отбора на Свиленград. Илиев сподели какви ще са основните наставления, с които ще изпрати тима да се състезава. Играем матч за матч. Трябва да събираме точица по точица, за да не се стига до изпадане и до такива неща. Матч за матч гледаме да се концентрираме върху всеки следващ матч и вече сега каквото Сабе покаже.
С поредни отличия се завърнаха възпитаниците на спортен клуб Тритон Екстрим. Вижте какво споделиха медалистите Елена Христева и Габриела Велева, както и техният треньор Мариан Велев за последното им състезание на боровец. Елена Христева спечели първо място, държавен шампион по лятен биатлон. А Габриела Велева стана първия ден трета, бронзов, и на втория ден сребърен медалист. Колко състезатели общо са се явили на това състезание, което са спечелили нашите момичета? Значи при момичетата беха около 35. Значи това са най-добрите в България на тяхната възраст. Значи Бихме Троян, който е много силен отбор, Сапарева Баня, Самоков, големите отбори. Трудно беше, аз задох всичко от себе си. Доволна ли си от представенето? Следващото състезание е утре в Пловдив. Чувстваш ли се подготвена? Да. Вълна ли си от представенето? Да. Как ти си сториха конкурентите? Бяха силни. Треньорът Мариан Велев сподели какво предстои на състезателите му. Утре имат състезание по бягане в Пловдив и почваме да си готвим с малките вече за зимните първенства. Големите на края на месеца имат старт в Троян. Това е на 30 септември. Края вижте още веднъж по-важното от днешния ден. Пожарът край Куклен вече е овладян. Петър Низамов Перът е освободен от арест. В Асеновград започнаха честванията по случай Съединението на България. Уважаеми зрители, с това се разделяме до утре. Останете с прогноза за времето и програмата на телевизия TV.com. Хубава и спокойна вечер! Спокойна вечер!